Скъпи гости, има дни, които оставят незаличима следа в сърцата ни. Днес е точно такъв ден. Ден на българската независимост. Ден на свободата. Ден, в който се събираме, за да отпразнуваме красотата и таланта. В сърцето на двора на кирилицата, в Първопрестолна Плиска, ще чуем най-чистият и искрен звън. Този на част от лауреатите от 6-ти Международен младежки фестивал Славянски звън. Техните изпълнения не са просто музика. Те са емоция, страст, години труд и безкрайна любов. От цигулката до народната песен, от джаза до класическата китара. Всяка нота е послание за мир, разбирателство и творчество. Днес е празник на духа и благодарност към хората, които правят това възможно. Като патрона на фестивала господин Карен Алексанян. Аплодисменти! Нека се насладим на магията. Следва изпълнение от Ванеса Кънчева, която ще изпълни песен за двор на кирилицата. Текст Искра Иванова, музика Артур Надосян. Чуваш ли звуци свещени? Виждаш ли сила могъща? Там в древната плиска, двора на буквите грее, двора на буквите пее, двора на нашата история. Двор съграден от Твореца, двор подарен с любов. Двор съграден от Твореца, двор подарен с любов. Свети цар Борис Покръстител, пилен държавник велик, Христовата вяра ни даде и подари език, заклени вечно да бъде достоен, силен народ. На кирилица да говорим, да пишем молитви към Бог. На кирилица да говорим, да пишем молитви към Бог. Братята Кирил, Методий, Климент, Наум, Ангелари, дарили богатство езика и мъдри предания стари. Можем да пишем, да пеем, можем с любов да творим.
ще чуем Рая Петева с песента "Кой ушиба ряка". А сега ще чуем София Проданова с песента "Облачеле бяло".
Следва Катрин Славова с концертино номер 1, първа част от Петър Христосков. Това беше едно изключително трудно произведение, за което браво на Катрин. По принцип се изпълнява с акомпанимент. Продължаваме нататък с Сияна Славчева с песента "Заветът на Аспарух". Бурното море, синьото небе, с мириса на рози си пленила своите синове, истински мъже, бранили с кръвта си твоето име. Горда си в скръпта, смело в
Следва Стефан Ганчев с песента "Къде остана детството". Първо, искам да кажа едно нещо към организаторите. Много благодаря за възможността да изпея тази прекрасна песен, която всички тук знаеме. И разбира се, от вашето детство за нашето детство. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с учебните букви и язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравия чин? АБВ тире запетая, забрави ги вече, амин. А днес моят собствен наследник извършва геройски велик. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва геройски велик. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Къде е момчешката дързост? След мене защо не върви? Отминаха стъпките бързи и ехо не чува ми. Къде ли се водят войните за моите наивни мечти? Дали пък не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти? А днес моят собствен наследник извършва геройски велик. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва геройски велик. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Щом той ме повтаря, нали? Благодаря. А сега ще чуем Радомира Стоянова с изпълнението на песента "Дружки рада проговарят". Дружки рада проговарят, Мари радо, бяла радо, Мари радо, бяла радо. Ти ли
А сега ще имаме възможност да се потопим под звуците на класическата китара благодарение на Йоана Георгиева, която ще изпълни Пътуване с Неврокоп Експрес от Огнян Валев. Следващото изпълнение ще е Венециански валс номер 2 от Антонио Лауро и Кандомбе в ми от Максимо Диего Пухол. Пиесите, които ще изсвиря първата, която е Неврокоп Експрес на Огнян Вълев. Пътуване с Неврокоп Експрес, а другата е Кандомбе в ми.
Още веднъж аплодисменти за Йоана, която е запомнила абсолютно всичките ноти, което е изключително трудно. Наизуст при това. Следва Една сълза в изпълнение на Никол Красенова. Следва изпълнение на Лъчезар Николов с песента "Не така".
Благодаря. Следва песента "Да се събудиш до мен" в изпълнение на Никол Проданова. Ме докосваш нежно ти, очите ти греят, напълнени с любов. Осъваш до мене и светът е вече нов. Имате любов, срещнах те, ти дойде. Знаеш ти как отдавна за тебе мечтая. Знаеш ли как те обичам и как те желая. Ти се събуди до мен, ти се събуди до мен. Всичко, което съм търсил, отчаяно ти си. Аз те намерих любов, нищо друго не искам. Само да бъдеш до мен, да се събудиш до мен. Няколко пъти съм те срещал в съня. Беше смехът ти и усещах как летя. Сега е различно, по-красиво от преди. Осъмна до мен, избъдна всички мечти. До мен остани, до мен остани. Знаеш ли колко отдавна за тебе мечтая. Знаеш ли как те обичам и как те желая. Ти се събуди до мен, ти се събуди до мен. Всичко, което съм търсил, отчаяно ти си. Аз те намерих любов, нищо друго не искам. Само да бъдеш до мен, да се събудиш до мен. Знаеш ли колко отдавна за тебе мечтая. Знаеш ли как те обичам и как те желая. Ти се събуди до мен, ти се събуди до мен. Всичко, което съм търсил, отчаяно ти си. Аз те намерих любов, нищо друго не искам. Само да бъдеш до мен, да се събудиш до мен. Благодаря. Следва Божана Атанасова с песента "Покруса".
вихрушка я обрули, защо я пуснах кола и пеша сред вашите ласкателства и хули? Защо ви дадох своята душа? Защо ли като храм ви я отворих, без да помисля аз, че някой ден незнайно кой от вас жестоки хора и коните без свян ще охраде? Съжалявам, че пустотарят и че вратите са разбити с пяс, но съжалявам, че със своята вяра днес няма где да се помоля. Съжалявам, че пустотарят и че вратите са разбити с пяс, но съжалявам, че със своята вяра днес няма где да се помоля. Благодаря. Следва Грациела Енева с песента "Дошъл назаем". По-добър ли си от мене в полунощ? Пак от теб аз ще бягам изведнъж. Малката песен свърши още преди да знам. Тя отлетя. Сам вървиш бяга близо до една премълчана сладка мисъл, че деца може би пак ще има, но ще съм вече с друг ще съм. Ти беше дошъл сякаш за теб, сякаш назаемия, чуждия сън, да е ли ти? Че съм вярвах в любовта, чуваш ли това? Лятния мъден теб пиянки виждам те, как минаваш ти отсреща, но не знам как да спра, да кажа нещо. Бавата имаме не танцува и ако спра сега, не е лудо се това. И като някога разбива вятъра и се вълнувам, като с теб играя. Ти беше дошъл сякаш за теб, сякаш назаемия, чуждия сън, да е ли ти?
Сега ще чуем Лара Атакан с песента "Остани тази нощ". При мен остани, двете тежки врати, любовта ни ще скрият, ще ни пазят отвън тези неми стени. За една нощ сами ще избягаме ние, ще избягаш в мен, ще избягам в теб, в тиха златна гора ще потънем и двама. Те гони без край, оня дивен елен, който бяга в нашите сънища само. Остани тази нощ в своя сребърен сън. Ще моя загадка и дъх в тъмнина. Остани, остани и прокарай ръка по лицето ми тъмно, като в листи спомачкан, моите бръчки махни. А когато от нашите целувки се съмне и когато се вдигне небесния кош, ти излез, разкажи по най-бързия вятър за човешката обич и за нашата нощ, и ще стане по-светла земята. Остани тази нощ в твоя сребърен сън. Ще моя загадка и дъх в тъмнина. Сега на сцената отново ще заповяда Рая, която ще изпълни "Кой ушиба е ряка". Това изпълнение е специален поздрав за нашия патрон на фестивала Карен Алексанян, който е създател и основател на Двора на кирилицата. Thank you.
Аплодисменти, миличка. Дай на някой друг микрофона. Ние вече сме към финала на нашия концерт. Преди да преминем към награждаването, ще си позволя да ви прочета един манифест, който написах, тъй като днес знаете, че е Денят на независимостта и 117 години независима България. Моят манифест обаче е за независимия порив в изкуството. Уважаеми участници, скъпи колеги на журито, приятели, партньори. Днес на този свят ден на независимостта на България ние затваряме завесата на Международен младежки фестивал Славянски звън. Събрани в свещената обител на българската писменост. Дворът на кирилицата в Плиска, ние станахме свидетели на един наистина независим порив. Този порив не е само независим акт на творчество, то е същност, която ни събра тук. Под покровителството на нашия патрон Карен Алексанян, създател и основател на единственият музей на свещената азбука кирилица в цял свят. Моля, аплодисменти за Карен. Вие, талантливи млади хора и творци, доказахте, че изкуството е сила, която не може да бъде ограничена или контролирана. То се ражда от свободен дух, от сърце, което копнее да разкаже своята история. Този фестивал беше ваша сцена за изява, ваше поле за полет, ваше платно, на което изписахте имената си. Вие, членове на журито, аплодисменти за нашето прекрасно жури. Днес тук сред вас са част от тях. Председателя маестро Любо Александров, Любомир Александров, Боян Дойчев, Симона Статева, Жани Алатов и аз, моята скромна личност. Така. Да. С вашият опит и мъдрост помогнахте този независим празник да се случи и децата да получат своето призвание. Вие, наши приятели и партньори в лицето на Микрофон, който се проведе модул Поп и джаз на 20, и господин Владимир Новицки, аплодисменти за него. Направихте така, че за да може фестивала Свободния порив да е възможен и таланта да блесне. Благодаря много на хората, които са до мен в екипа ми. Аплодисменти за Калина Иванчева, която седи скрита. Моля се, Калинче, заповядай насам да те видя, защото бекстейджа е много важен за реализацията на събитията. Моля, заповядай насам. И какво доказахме, че изкуството е независимо? То е гласът на свободата, която кънти в тишината. То е огънят, който ни събира, независимо от къде идваме и на какъв език говорим. То е знак, който ще продължи да отеква в нашите сърца дълго след като фестивалът приключи. Свободата на духа, която изкуството ни дарява, е независимостта, към която се стремим. Нека я пазим и да я предаваме на следващите поколения. Обичам ви, скъпи участници, благодаря на родителите ви, благодаря и на вас. И сега продължаваме към награждаването. Моля господин Карен Алексанян да заповяда на сцената, защото от името на Международен младежки фестивал Славянски звън ще му връча почетен плакет. Той е човек, който е изключително скромен и адски дълновиден. Човек, който аз обичам много, като собствен роден брат, духовен. И той ни подкрепи още в началото, когато стартирахме приключението Славянски звън с идеята да докажем, че кирилицата не тръгва от някъде друга, да е точно тук от Плиска. Благодаря ти, Карен. Следващия пакет, който ще връча, е на един невероятен човек, който за първа година е част от нашето жури и е председател. Нали, да не си мисля, че другите колеги от журито нямат плакети, но каня маестро Любо Александров на сцената. Не случайно избрах този ден и това място да му връча плакета, защото се надяваме да продължаваме заедно да твориме, да оценяваме и да работиме за полета в изкуството на младите таланти. Благодаря ти, Любо. Заповядай. Искаш ли нещо да кажеш? Ами, освен да кажа, че това ме задължава изключително много да продължавам да бъда на ваша страна, именно на страната на децата. И да им пожелая все така да носят музиката в сърцата си, защото ни показват точно това. Бъдете здрави, милички, и продължавайте да творите. Ние ще сме до вас, за да ви помагаме и да ви даваме път, по
който да продължавате да вървите. Плакет получава и патронът на фестивала за област Варна. Това е областен управител професор Андриана Андреева. Плакета ще й бъде връчен в последствие. Моля Карен да заповяда на сцената, за да връчи награда на Рая Петева. Тя не успя да присъства на награждаването. Рая, заповядай. Сега каня и една дама, Анелия Проданова, ако може да заповяда и тя на сцената. Моля се, Райче, стой тук. Така. Да обясниме какво правиме. Ние в стремежа си да обединим усилия за това таланта да просъществува в бъдеще и да се развива, да се подкрепят младите и талантливи деца. Си направихме едно такова споразумение между фестивалите. Вие може би знаете, това е директорът на Art Stars, фестивал, който се провежда във Варна. И сега аз като председател на Сдружение Славянски звън и директор на Международен младежки фестивал Славянски звън ще дам няколко специални награди, като таксите за участие в фестивала Art Stars ще бъдат поети от нашето сдружение. Давам думата на Анелия, защото тя си избра децата. Здравейте от мен, честит празник на всички. Благодарим ми се, че ни помогна да го отпразнуваме по този прекрасен начин на това прекрасно място. Всички деца бяха уникални. Това, което те ще получат от нас е покана за участие в Бъди звезда през юли до година. И благодаря още веднъж на Искра, че ни покани да направим тази така наречена модерна дума колаборация между нас, за да бъде така още повече възможности и места за изява да дадем на децата. Благодаря ви, весел празник! Сега Карен Алексанян пак ще дойде да връчи наградата на Рая. За втори път. Да. Бързо ще да се скриеш там отзад. Така. Следващия човек, аз ще помоля между другото всички, които са наградени, да останат тук, за да може после да си направим една финална обща снимка от днешният празник. Сега каня на сцената маестро Любомир Александров, председателя на нашото жури, който ще връчи награда на... Имам удоволствието да връча награда на Радомира Стоянова, която печели първа награда в категория народно пеене. И още една награда има тя, също участие в Art Stars до година. Окей, продължаваме. София Проданова да заповяда. И тя има още една награда. Заповядай, миличка. И сега един аплодисменти за нея. Млад, артистичен, очарователен младеж Стефан Ганчев, който днес беше без акордеон, лопата и там, да. Тази награда ще връчи Боян Дойчев, който миленькия и с знаме, и с дете на ръце, но да. Благодарим ти, че си толкова артистичен, толкова жив на сцената, толкова заразителен и правиш нещата от сърце. Много благодаря. Ние благодарим на вас. Очаквайте съвсем скоро да получите информация за това, кой ще бъде поканен на концерта по повод празника на Горна Оряховица на 21 април до година от всички изявили се днес. Той ще е до година, казах, да, 21 април. И сега, скъпи приятели, завесите се спускат, но музиката остава в сърцата ни. Нека затворим очи за момент и да си спомним всяка нота, всеки акорд и всяко изпълнение от този незабравим ден. Славянски звън ще продължи да кънти в душите ни. Време е да кажем довиждане, но с пълни сърца и души, докоснати от магията на таланта. Благодарим ви, че създадахме един общ празник на таланта, на младостта и независимостта. Дворът на кирилицата за пореден път беше свидетел на невероятни изпълнения, които ни накараха да се смеем, да се вълнуваме и да се гордеем. Благодарим на всички, които направиха 6-ти Международен младежки фестивал Славянски звън възможен.
на организаторите, на журито, на партньорите. Нека музиката продължи да ни води и да ни обединява. До нови вълнуващи срещи през следващата година на 7-то издание на фестивала, където ще се видим отново тук на нашия гала концерт. Обявявам 6-ти международен младежки фестивал за закрит. Моля всички присъстващи да се присъединят за една обща снимка при нас. И пак казвам, обичам ви, благодарение на вас и заради вас Славянски звън съществува. Аплодисменти и за вас! Звън се чува, звън славянски ни зове. Ние братя сме славяни, братя с едно сърце. Музика звучи в души